От няколко месеца на конната база в Божурище ще работи център за хипотерапия. Това означава, за този термин се крие лечението на деца с увреждания чрез конна езда. Терапията е безплатна, ефектите й са доказани при проблеми с двигателната активност. Организаторите на центъра ще организират базар през уикенда, за да привлекат повече средства за тази благородна кауза. Вижте сега любопитния репортерски разказ. Да изградят център по хипотерапия е амбициозната задача, която си поставят от фондация Ангелски стъпки. Ния Ангелова е кинезитерапевт и от години работи с деца, които имат различни увреждания. Затова знае колко жизнено важна е рехабилитацията за тях. За да бъдат полезни на повече деца и техните родители, е необходима обаче подкрепа. За мисията си привличат екип специалисти и доброволци. С организирането на настоящата кампания искат да съберат средства за оборудването на центъра. В практиката си Ния прилага различни терапии, но лечението чрез езда дава много добри резултати върху състоянието на децата. Даниел е едно от децата, с които Ния работи от 2 месеца. Той е на 11 години и страда от детска церебрална парализа. Той е доста напреднал, тъй като прави различни други видове рехабилитация. Харесва ли ти коня? Да, харесва ми. Не те е страх да се качиш върху него? Добре се чувстваш? Добре се чувствам. Искаш ли по-често да идваш тук? Да, по телевизията ли ме показват? Да. Добре, ще идвам по-често. Но съм много доволна, детето стана по-раздвижено. Те са доволни от него, как ги слуша, как работи. В Русия сме били, на различни места сме били. Детенцето, благодарение на всичкото това сме го дигнали, може да ходи, може да тича. От около половин година в центъра идват 6 деца. Ния и Димана сами се грижат за тях, като процедурите са безплатни. Родителите дават от 5 до 10 лева само за храната на конете. Желанието им е повече деца да имат достъп до такъв вид лечение безплатно. За това обаче е необходимо кинезитерапевтите да бъдат обучени да работят с коне и да оборудват базата. Искаме да изградим рампа, която да могат инвалидните колички, тъй като имаме деца с доста по-тежки заболявания, които не могат да се качат на коня. Така има ни специални еластици, които седат до рампата. Детето се обвързва с този вид като колани еластици и по механичен път с тази рампа се премества на самият кон. Методът на хипотерапия е ефективен, защото се отпуска мускулатурата, която при деца с церебрална парализа е стегната. Топлината на коня е по-висока от човешката топлина, което допринася като един топлинен ефект и спастичната мускулатура се отпуска. Кончетата, които имаме, като винето, те са понита, са подходящи за тази терапия, тъй като са работили в Германия с деца и са свикнали с малките, така че знаят, че трябва да ги пазят. Кампанията обхваща 3 благотворителни инициативи. Уикенд базар на 8 и 9 декември с стоки на изгодна цена. Кулинарно международно шоу и благотворителна закуска на закрития манеж на конната база с търг на предмети на актьорите от сериала на БНТ под прикритие. За желаещите да посетят базара е осигурен безплатен транспорт на всеки кръгъл час от метростанция Сливница до конната база в Божурище.